Ако желаете да продължите своето образование в Световния център на модата, изкуството, дизайна, архитектурата и инженерните науки, не пропускайте виртуалното изложение за образование в Италия Study in Italy 2020. Събитието ще се проведе онлайн на 10 октомври събота и на 11 октомври неделя. Участват представители на едни от най-добрите университети и дизайнерски академии в Италия, като Университета Католика, Институто Европео ди Дизайн, НАВА и Университета на Венеция, Ка Фоскари. Единственият италиански университет, специализиран в областта на комуникациите и чуждите езици, ИУЛМ и Университи Милано, и най-стария университет в Италия след Болонския и Университия в Падуа. Елитният списък с участници допълват Американския университет в Рим Джон Кабат, Луис Гуидо Карли Юниверсити и Центърът за езиково обучение Lingua Viva. Повече информация и възможност за онлайн регистрация ще откриете на www.studyinitaly.bg.